5-дневен престой на Сейшелите. Вече се убедих колко важно е да имате наистина качествени очила. Работил съм с рапала, работил съм и с китайски, и с балцер. Но когато става въпрос за очите, трябва да изберете доста хубави лещи, които да ви предпазят окото. Това, което забелязах, е още като пристигнахме на Сейшелите, на пристанището, абсолютно всичките бяха с Коста Делмар. Абсолютно всички капитани на лодки, въобще хора, които идват да ловят риби, всички бяха на Коста. Виждал съм го по филмите, мислих си, че е реклама, но явно това е наистина бранд номер едно в света за очила за риболов специализирани. Които са, аз първо си взех тези, белите, които са за офшор, подходящи са за такива пространства. Може с тях иначе не виждате абсолютно нищо, докато с тях виждам бонфишовете, виждам акулите, виждам абсолютно всичко, което помага много при риболова, да откриете рибите на брега, което съответно ще ви донесе повече риби. С тях съм ловил и на сладководен риболов, останах доста доволен. Никога не са ми се давали пари, примерно 300-400 лева за очила. Спечелих от календара на Fuelstar 3 снимки и реших, вместо да си взимам джиджавки и воблери, които така или иначе имам достатъчно, да си взема цайси. И останах доста доволен. След това за този трип ние ловим от яхта огромен катамаран в открито море. Всичко е синьо, огромно. Въобще е наистина уникално и се наложи да си взема други очила, колкото и да не ми се даваха пари, се наложи да си взема ето тези. Тези са с зелената леща, това са тези, които са с синьо стъкло, те са специално за открити води. Много е важно да изпробвате очилата преди да ги вземете, да ви паснат хубаво. Аз си бях харесал Mac Bay, които бяха XL, понеже ми е доста голяма чутурата. Но се оказа, че кобрината ми пасна доста по-добре на голямата кратуна. Така че хора, които сте с големи глави, мисля, че тези са доста подходящи, но е хубаво да ги изпробвате. Има магазини, в които могат да се пробват. Не ги поръчвайте просто така насляпо, за да спестите някой лев. Отидете и ги пробвайте. И капитана и готвача на яхтата са с Коста Делмар. Готвача много ги вижда рибите, което помага. Де факто това може да ви, очилата могат да ви направят риболова. Ако видите пасаж с туни или селфиш, който е на вълната онзи ден, на два пъти видях как като се дига вълната и за пискила върви селфиш, той не се показва над водата, просто с вълната и просто това се вижда и е уникално. И така успях да заснема самия удар на селфиша, което ще видите в някои от другите ми видеа. Просто наистина беше уникално да видиш тази риба. Видях GT отдолу под лодката, за съжаление то не удари, но двата селфиша удариха и то успях да хвана удара, това, което е най-трудното. Определено увеличават броя на рибите, които ловите. Съответно, нали, не си мислете, че като сложите очила ще виждате всичко под водата, ясна картина. Трябва да се набито око. Кептъна ги виждаше, GT-тата казваше ни, че следват. Просто трябва да имате и очи и да знаете как да четете по водата. Освен очила. Това, което ми хареса в тях, наистина доста удобни и гумирани отстрани. На носа също са гумирани, прилепват и не падат толкова лесно. Тези тук са специално с отвор за въздух, не се запотява, които също са гумирани от тук и от тук. Просто всичко е мислено. Сглавят се handmade, американски са. Общо взето това е, което мога да кажа за тях. Наистина добра инвестиция. Просто трябва да се пазите и да не се пускат в пясък, както в момента аз правя. Ето какъв е пясъка на Сейшелите. Бял и сите. Това е от мен. Очаквайте много интересни видеа в канала. Събрал съм 200 гигабайта снимки и видеа, така че абонирайте се за канала ми. Наистина ще ви очакват уникални неща.